Давайте времето. Айде! Ай сега да вземеш да засей. Стойте! Айде, давай! Сей, сей! Сей! Така! Тъй! Охо! Добре, добре! Стойте, бе! Айде, тя! Пущянка му се спущя! Охо! Бе, вече! Чуваме да орем? Кой ти ранил? Тя гледайте! Пък то с май сънък малко! Айде! Има ли още? Айде! Ай! Усламата. Айде. Охо. Айде. Да ти кажа, сигурно е урчасал. Айде сега. Вземи малко да го прикадиш. Уроки има. Весело ми. Айде, давай. Той има червено. Червеното против уроки. Айде, дай да видим сега какво ще стане. Ще помогне ли водата? Айде, Оле, айде.